В новия брой на предаването, споделено с телевизия Запад, ще ви покажем как една черква на близо 150 години се руши постепенно заради свлачище в дупнишкото село Червен брег. Убеден съм в това, че тя няма да падне църквата, защото Бог няма да позволи един негов дом да бъде разрушен така от природата, която е създадена от самият Бог. Така или иначе, ние само може да дерзаеме и да искаме да дойде някой и да ни помогне. Полиспастите, които са направени горе, и от тук с едно придърпване чуваме камбания звън. Още по темата, в новия брой на предаването с отец Костадин Бушняков.